CapCut има някои невероятни AI инструменти, които могат да ти спестят часове монтаж. Първо, AI Expand автоматично разширява кадъра и подобрява Composition. Второ, AutoCut избира най-добрите моменти от дълъг клип. И трето, Background Remove премахва фона без green screen. Използвай тези AI функции и направи монтажа си супер бърз и професионален.